Здравейте и добре дошли в канала ми. Казвам се Вероника и създавам съдържание свързано с растения, давам съвети как да се грижим за тях, чести грешки, които могат да бъдат допуснати, а не всъщност ще ви покажа как сами да си направите моспол вкъщи. Моспол, или така наречения пръчка с скандинавски мъх, аз просто ще го наричам моспол, защото ми е по-лесно, е такава опора, която най-често се използва за катерещи растения, които пускат въздушни корени, такъв тип са монстерите, и всъщност когато те израстват, много често въздушните им корени се запиват в мъха, който играе ролята на почва. Той често трябва да бъде напояван съответно, за да може да бъде привлекателен за растенията. Така те получават малко повече от натуралния за тях хабитат, а именно много често в джунглата те се катерят по други дървета и по този начин листата, които раждат, са много по-качествени, по-големи за растения като монстерите. Отново имат фенестрации, които така са привлекателни за доста от хората, които се грижат за такъв тип растения. Съответно, аз съм използвала мосполове, закупени от Тему вкъщи. Най-често имам такива. Те са от типа, които се закопчват отзад. Ще прикача видео, но все по-често виждам хора, които си създават такива вкъщи от телена ограда и реших и аз да пробвам. Затова минахме през Мусю Бриколаж, но също така знам, че може да се намери подобно и от Hallmax или друг тип строителен магазин. Взех си един модел телена ограда, който е зелен, също и зелени сфински опашки. Ще прикача видео и на двете тук. Излезе ми около 30 лева за оградата и около 2-3 лева за кабелните връзки, свинските опашки. Но всъщност, като тегля чертата, излиза доста по-евтино, защото само толкова струват няколко пластмасови моспола от Тему. Тази ограда е 10 метра и мога да си направя много моспол вкъщи. Мога да я използвам доста дълго време. Оградата е със средна височина, имаше и по-висока такава, но просто реших, че нямам нужда от нея. Пък ако реша да издължавам самите опори, може би ще надградя пак отново с свински опашки. Но да, процесът е много лесен, сега ще видите и се надявам да ви вдъхновя и вие да се пробвате да си направите такива вкъщи. За целта си купих ето такава мрежа от Мусю Бриколаж. Ще прикача и снимка на това как изглежда. Друго, което ви трябва също е мъх, скандинавски мъх. Аз може да си го взимам от Орхидея БГ. Орхидеи БГ. Ще прикача също снимка как изглежда и линк. Много съм доволна. Вече моя е напоен с вода, но това, което правя, ще слагам го в една купа и го напоявам с вода. Също може да стане с праскало просто, но е много по-трудоемко. Но да, вече той е мокър, за да мога да работя с него. Също така ви трябва една ножица, с която да си изрежете мрежата и кабелни връзки, които просто да ви помогнат да затегнете самия моспол. Честно казано го измерих на око, прямо това, което си представям и големината, която искам да има. Всъщност имаше и по-висока мрежа. Аз реших, че такава дължина ми е достатъчна. Може да си вземете и по-дълга, съответно аз мога да го обърна и на обратната страна и съответно да режа по дължина, а не по широчина, но мисля, че това ще ми свърши работа. Ето така. Първо, това, което ще направя е да напълня малко мъх. Тук вече идва момента за свинските опашчици. Ето как изглеждат те. Съвсем обикновени.
Хареса ми, че са в зелен цвят, за да може да си отива с мрежата, тъй като и тя е в зелен цвят. Това, което ще направя сега е просто ето така да ги завържа заедно. Честно казано, тъй като съм си поръчвала готови Moss Pulse от Тему, мисля, че бяха доста скъпички. От тази мрежа, мисля, че 5 или 10 метра беше 30 лева. С финските опашки по спомен бяха някъде около 2 лева. Излиза много по-ефтино и съм чувала, че е доста по-добре за самите растения. Затова така се поинтересувах как мога да се направя. Основно съм виждала такива мозполове да използват хора в чужбина или професионалисти от България, които от много време се занимават с растения. И така стигнах до решението просто да спра да си поръчвам готови Moss Pulse от Тему, защото няма смисъл. Щом тези са по-хубави, излизат по-ефтино. Така сега ще изрежа. Ами така изглежда един готов Moss Pulse. Смятам, че се получи много добре. Сега ще ви покажа как ще го използвам за присаждането на моя резен Monstera Albo. Смятам да използвам директно този Moss Pulse, който сега заедно създадохме. Се надявам да се хареса на растението също. За целта ми трябва една саксия, един от Moss Pulse-овете, който създадохме. Малко почва. Моята почва аз сама си я смесвам. Ако ви е интересно какво съдържа тя, мога да направя клипче. Катерливо цвете. В случая аз имам една Monstera Albo, която мисля вече да пресъдя, защото има много коренчета. И подложката, с която си пазя чисто. Това, което ще направя... В случая моята саксия е доста мъничка, но пък монстерите харесват по-тесни пространства, затова ще напъхам корените. Ето така. И ще се уверя, че мястото, откъдето потенциално изникват въздушни корени, сочи към Moss Pulse. Капе доста вода отдолу, тъй като и самото растение беше в вода до сега и от Moss Pulse има. И просто ще напълня с почва. Затова много обичам да има подложчици, защото наистина спестяват много работа и бъркотия. Ето така изглежда присъденото цвете. Аз може би ще го захвана с някаква връвчица. Подобно телче също си го взимам от Тему. Той идва на метър. Виждала съм го, мисля, че в Мусил Бриколаж. Ако не се лъжа, много нарязах, но обзето е така, ще му дам път насам. Няма много да го притягам, просто за да не нараня самото цвете, но в случай, че тръгне да се катери, то просто ще има път насам. Ще полея. Ето така. Винаги след като пресаждам, също и обилно поливам цветето. Но в момента той изглежда по ето този начин. За завършек дадох на растението една кашпа в зелено, за да следваме зелената тематика. И ето по този начин изглежда пресадената Monstera Albo, заедно с новия Moss Pulse към нея.
Надявам се, че видеото ви е било полезно и сте се вдъхновили да си създадете подобни мост полове вкъщи. Ако ви е харесало, не забравяйте да оставите коментар, да се абонирате за канала или да харесате самото видео. И се надявам, че скоро ще се срещнем отново за поредната интересна тема, свързани с растения. До скоро!